Днес ще ви дам моето скромно мнение за продуктите на Ina Essentials. Първото нещо, с което искам да започна, е, че те са български бранд, произвеждат продуктите, с които правят тяхната козметика в България по абсолютен натурален начин, което ги прави биопродукти. Аз реших точно за това да използвам техните продукти, защото се стремя да водя по-здравословен начин на живот. Аз използвам рутина против косопат и акне и за 2 месеца виждам толкова голям ефект върху кожата ми и косата ми, просто не пада, пълките изчезват, лицето ми е изгладено, с един тон нямам червени петна, вятъра ми духна маскините. Истина съм супер доволна, препоръчвам техните продукти на всичките ми приятели и особено който изпробвам маскините, просто ми казва, че ефекта е вау, че кожата се чувства супер нежна и супер гладка след тяхната употреба и че наистина това са неща, които не е само да изпробваш и да си останат, а ще си ги използвам за винаги, защото виждам техния ефект. Насто отгоре се чувствам супер щастлива за това, че ги ползвам и ако все още се колебаете дали да изпробвате техните продукти, препоръчвам ги на 100% и съм сигурна, че няма да съжалявате.